Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Спирам се на въпрос, изпратен от Васил Стаменов, който споделя наблюдението си, че по време на тестовете на състезанията екипите закриват задните крила. Каква е причината за това, когато прибират автомобилите в бокса и тогава, когато те са в питлейна? Изпраща и снимка, за да се види по-ясно какво има предвид. Вижте, задните крила, както и много други компоненти, включително стелата си, механиците покриват и закриват тогава, когато обикновено е все още начална фаза от развитието на шампионата. Има компоненти, които те не искат останалите да видят и да могат по един или по друг начин да заимстват. Така че това е причината, няма никаква друга техническа причина, примерно за покриване на някакви плоскости или структури, просто се крият определени елементи. Затова и долната част на автомобилите във Формула 1 по принцип винаги е в черно, за да не може хубаво да се види всяка една плоскост, как е извита и така нататък. Така че няма нищо, кой знае колко специално, просто това е една от мерките за сигурност, която взимат екипите. По време на зимните тестове е изключително неприятно. Аз няколко години вече последователно ходя на зимните тестове и с покриването на всички компоненти, с затварянето на боксовете и това е една така не особено лицеприятна картина. В същото време, примерно лидерите от Мерцедес тази година абсолютно по никакъв начин не защитаваха колите си. Red Bull и Ferrari бяха с пълна защита, както се видя примерно поне в началото на шампионата, от Red Bull едва ли имаше какво толкова да се вземе. Това е стара практика, много дълго време използване и все още продължаваща във Формула 1. Имаше между другото едно предложение тази практика да се забрани, но за сега това не се разглежда. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.